Що ми бях едно, сега ще видим, гледайте тук за какво става въпрос. Тук е сериозно. За 11 кинта, гледайте сега, какво ще ядем. За 11 кинта, бате, тук колко салата има, не е истина. Давайте салати се покадай да гледаме първо да видим за какво става въпрос. Салатки, плодове, зеленчуци, рибатон. Това е истински сега хубав бюфет. Тук има още едно. Този беше интересен да го видя. Това е даже по-яко от голен корал. Пък е по-ефтино. Имаме сладички работи. Сладичко, приятели. Сладолепче. Тук почнахме от тази страна да разгледаме. Хайде да го разгледаме да видим първо. После ще пълним чевийките. Сладки неща вече. Сладки работи. Така. Има, някъде да няма. Богато. Много богато, приятели. Много богато. Я да видим и нататък за какво става въпрос. Ще направим едно хапване и ще продължаваме да возим, защото има какво да возим още. Я да видим тук за какво става въпрос, тук какво имаме. Душички, какво ли не съм ти дал? Душички, какво ли не съм ти дал? Това е ги тук стейкчетата. Стейкчетата, ги и супичките тук. Ами това е хора.